Българите – носители на най-древната цивилизация. Кратка българска история. Най-старата писменост в света е открита в България – градешница Караново-Ситово. Най-старото обработено злато в света – открито в България – Валенски некропол, село Дуранкулак. Най-старата свастика в света е открита в България, в село Оптимир-Врецанско. Най-старата пшеница в света е открита в България, село Ябълково-Хасковско. Най-старите селища с градоустройствен план са открити в България, село Дуранкулак, село Оходен също. Като свържем тези доказани факти, твърдо можем да заявим, че именно тук в България възниква най-древната човешка цивилизация. Българите стоят в основата на човешката цивилизация. Франсуа Митеран. Първо. Българите основават преди 17 000 години първата държава на Земята. Идел, скоби и тел, което е конфедерация от 7 арийски, финно-угорски и алтайски племена, откъдето и името й означава иде е 7 и ел означава племе, идел. По-късно тази държава получила и второ название на господстващия народ – българи. Бул означава възвешени и ари означава свободни. Второ. Наследници на българската арийска държава и дел са древните Шумерска, Великата Уйгурска империя, наследници на която са китайците, Индийска, Критска, Микенска, държавите на Майите, както четох за Великденските острови българите, ацтеките и инките в Америка, Троянска, Етруска, на основата на която възниква италианската и римската цивилизация, Хунска, които са българи, Дулопска, Дунавска, Киевска Черна България, което е бъдеща Украина и Русия, Волска Бела България, Хазарска, Унгарска държави. Трето. Лоян се е наричала столицата на династията Джоу. 11-2 век преди Христа, създадена от източното крило на хунобългарите. Пазач на архивите там бил Лао Цзъ, стария мъдрец. Той е българин. Китайците нямат Ъ и иероглифът Цзъ е зет от глаголицата. Там го наричат още Бо-Ян, което е в скоби Богар. Богар, без ла. Име от българския етнос. Той е основател на таонизма, на Доа и Дъ. Път на Вселената и нравствен закон. Най-великата книга на света, казва Толстой, знакът Ин и Ян е български по смисъл на единство. Така светилото на мъдростта на Китай, Лао Цзъ, е от български произход. Между многото негови ученици е и Конфуций, който по-късно се опитва да въведе в императорския двор синархично управление, характерно за българските държави. В Индия наричат Боян Боганатар или Болгар. Между неговите ученици са будителите Буда и Бабаджи. Светското име на Буда Гаутама е принц Сидхарта, княз на скитите, които са българи, сърцевината, на които са били българите. Така че браманските и будистските учения са преподавани от протобългарски посветени, т.е. старите българи.
На 96 години Боян напуска Китай поради упадък на нравите и се отправя към древната българска държава Шамбала. Четвърто. През 5 век преди новата ера браманът Панини, роден в столицата на Бактрия, скоби България, истинското име е Балхара, българска земя, създава на санскрит първата граматика в света и се записва в Махабхарата. Бактрия била населена с бели мъдреци от арийско потекло, доведени от Великия Рама, а столицата й се наричала Бълг. Оттам е и етнонимът ни Бълг, което означава Бълг, високо издигнати, и Ари, което означава Ари, свободни. Оттам именно българските брамани, носещи ведическото знание, навлизат в Индия и диктуват свещените древноиндийски книги на санскрит. Съвършен, свещен и скрит означава думата санскрит. Наричани веди. Веда Словена е заимствана от Риг Веда. Българите въвеждат кастовата система, будизма и свещените книги на будистите. Българите са строили статуите на Буда, разрушени от талибаните в Афганистан. Тогава Афганистан се е наричала Индия, това е от мен. Българите са създали уникалната 37-степенна държавна иерархична система и вечния календар, който е признат от ЮНЕСКО. Евангелието мълчи за живота на Исус от 11-та до 30-та му годишнина до 30-годишната му възраст. В езотеричните школи обаче се знае, че е бил при арийски просветени българи в Шамбала. За Шамбала, скоби Бактрия, индийските епоси Махабхарата и Рамаяна говорят, че била най-великата страна на мъдреци и учители, наречени гури. Индийският епос говори, че Шамбала, което означава големи, много шамани, това означава Шамбала, била страна на север от Индия с хиляди пещери и тайни. Според географските карти на това място се е намирала древната Бактрия, един от псевдонимите, на която е точно страната на многото пещери. Според поверието в българската държава Шамбала живеят господарите на света, оттам тръгват световните водачи и учители на човечеството като Лао Цзъ, наречен Бо Ян, Буда, Христос, Заратустра, Майтрея, които били на обучение там при безсмъртните български шамани и колобри. Пето. Българският календар е най-стария и най-съвършеният света. Това е признато официално от ЮНЕСКО. Последните изследвания показват, че началото на календара е през 5505 година преди Христа. Българите принесат от хилядолетията преди Христос една от най-съвършените системи за измерване продължителността на земната година. Движението на съзвездията, оприличени на животни, се отчита в 12-годишен цикъл в съответствие с пътя на Янкул, наречен днес Юпитер, около Слънцето. По начина на подреждането на дните и месеците, календарът на древните българи е превъзхождал индийските и китайските календарни системи, заимствани от него. Древнобългарският календар е признат от всички световни специалисти в тази област за най-прецизния. Дори и днес, когато светът се гордее с космическите си постижения, не може да бъде създадена по-точна календарна система от българската. Това означава, че българите са познавали до съвършенство космическите цикли и движенията на планетата Земя в пространството. И то няколко хилядолетия преди Христа,
когато повечето народи са живели в епохата на каменната ера. Шесто. Най-старата писменост в света е българският куник, наречен куник с Г, на чиято основа е създадена българската глаголица. Преди създаването на българската азбука, глаголица и кирилица, която всъщност не е кирилица, а българица, древните българи са имали своя писменост, наречена куниг, куник, а писмените знаци са наричали кунна, кун. Сумер и акад, думата кунуку, означавала надпис или царски надпис. Писмеността си българите са пренесли от Централна Азия в Европа. Древното българско писмо е открито по всички места, населявани от нашите прадеди. Волжко-камското Междуречие, Северен Кавказ, Добруджа. В произведението за буквите Черноризец Храбър отбелязва, че българското рунно писмо е служило и за гадаене. Създавайки новата българска азбука, която не е създадена от Кирил и Методий, а всъщност е пренесена от богомилите и техните ученици, използват древните български знаци – куни, известни още като руни. А, Б, В, О, Х, М, Е, Ш, Щ, Ц, Ж, А, Р голям, Ю, Ц, К, Т, голям Юс, малък Юс или по-голямата част от азбуката. Седмо. Около 198 година преди Христа, великият български владетел, княз Мутум, наречен и Кан Мутум, 274 година преди Христа, Канове няма, има княз. Канове е измислено, за да ни направят кюрки. 274 година преди Христа, от рода Дуло, син на Кан Чумен, създал най-голямата империя в човешката история, която съм изкарала клип по въпроса. Завладял Китай за 200 години, пленява китайския император Лю Панг, заедно с 320-хилядната му армия и поставя Китай в васална зависимост от българите. Тази армия китайска, която виждате, каменната цялата, каменната армия, са пълни с скелети вътре на китайци, на които сме ги били. Кан Мутум владял 27 народи през 2 век преди новата ера, от Каспийско море до Велики океан, включително Япония, до Кашмир на юг, т.е. България на 3 океана. Издал закон, който продаде или подари даже 5 българска земя на чужденци, да бъде наказан със смърт. Осмо. Българската мощ достига своя връх при управлението на легендарния български вожд княз Атила, български цар, 434-453 година от рода Дуло, починил под властта си територия от Франция до Китай. Поставил на колене Константинопол и Рим, той остава в историята с прозвището Бич Божий, наречено Факелум Деум. Заветната цел на Атила била да унищожи рабовладелската Римска империя, разсадник на расова разпуснатост, нравствена развала и разврат, да освободи поробените народи и да създаде от Европа и Азия една могъща арийска империя, устроена на здравите и високи нравствени принципи на древните българи, да построи нова световна държава с справедливо обществено и държавно устройство. Хуните, които са българи, основават днешната България, в която живеем ние. Не е основана от Аспарух.
той само продължава делото на дядо си Атила да властва над българите. Девето. Българите в началото на 12 век създават в Болоня, далеч преди Оксфорд и Кембридж, първият университет в Европа, университет Булгаро, 1119 година. Тук е цел лекциите си изключително надарения болонски юрист Булгаро де Булгарис, наречен Златоуст, за когото може да се чете в италианската енциклопедия. Площадът пред къщата му се нарича Площад на Българина. На нейно място, далеч преди Оксфорд и Кембридж, е основан първият университет в Европа, наречен Университет Булгаро, 1119 година. Там могат да се видят фамилните гербове на Алцеус Булгарини и на Асканиус Булгарино от Сиена. В пълна независимост от църквата, там се учат 10 000 студенти от цяла Европа. За сравнение в Кембридж, основан следващия век, учат 5 000. Магнетизмът му привлича мастити представители на европейската култура, като Томас Бекет, Данте Алигери, Еразъм Роттердамски, Николай Коперник. Университетския параклис и до днес се нарича Санта Мария дел Булгари. Десето. Българите създават богомилството, което преди това се е наричало есейство. Но името на есеите се променя заради по-богомил и става богомилство. Идва от древното тингрианство маджарство. Просто народно тингрианство, крайно основоположник на това учение, в основата на което стои вярата в Христос и християнството, е Боян Мага, по-малкият син на цар Симеон Велики. Всъщност, това тингрианство не е тингрианство, а си е християнство. Това за Бог Тангра е измислица. И така, основоположник на това учение, което е всъщност християнството, най-старото християнство, в основата на което стои вярата в Христос и християнството, е Боян Мага, по-малкият син на цар Симеон Велики, записан в Библията в царство като Вениамин. През 11-12 век българската ерес, която е наречена така от католиците, за което всъщност не е ерес, наречена Bulgarorum Heresis, се разпространява в цяла Европа. На запад богомилите са известни с различни имена – бугри, катари, албегойци и други. Те създават свои школи, университети, в които преподават българската космогония, христовото учение, мъдростта на древните народи. Там христовото учение е превърнато в мрачен фанатизъм, жестокост и духовен мрак. От България идва ярък лъч светлина, който събужда европейските народи и запалва факлите на множество хуманистични учения, които довеждат до освобождаване на човешката личност и до реално признаване на нейната духовност. Инквизицията – най-чудовищното и варварско творение в човешката история, е основана през 30-те години на 13 век за борба с катарите, т.е. които са западните богомили, и е поверена на Доминиканския орден. Мъченията и издевателствата, на които са подложени богомилите, едва ли имат аналог в християнските църкви. За европейските властници през средновековието думата българин бе синоним на опасна ерес, вещаваща край на тяхното царуване. Така, българският дух, потъпкан в нашата страна, запали на запад невиждан пожар, който предизвиква
който предизвика хуманизма, Ренесанса, Реформацията и Великата френска революция, които оформиха основите на днешния свят. Лозунгът на тази революция – равенство, братство, свобода – е по същество наш богомилски. 11. Българите богомили, първи издигат идеята за създаване на Европейски Съединени щати, скоби Европейски съюз. Принесла се зад океана и реализирана от хазарите под формата на Съединени Американски щати. Хазари вече няма, има евреи. Европейският съюз е създаден по подобие на старите истински български държави и закони. Нещо признато от бивш председател на Европейския съюз. Ние, българите, освен че сме дали култура и писменост на света, сме произвели и тока. Никола Тесла е българин. Дали сме и компютър на света. Ако Джон Атанасов беше убит от турците, когато всъщност Джон Атанасов е бил малък, някъде на 5 години, когато по турско време е убиват баща му и Ятаган се разминава на косъм от главата му. Просто по чудо оцелява. След това избягва, мислете без същичо си, в Америка и там се образова и там създава компютъра. Помня, при байтоше време, компютрите, първите компютри, които се наричаха правец. Това е кратка българска истинска история за вас, понеже ми направи впечатление, че когато показаха господин Сачев и каза истинската българска история, много българи, които не са чели истинската история, го оспориха в предаването Операция История. Благодаря.